Православната църква почита светия Атанасий Велики, архиепископ на град Александрия, водил яростна борба срещу арианската ерес и провъзгласен като баща на православното богословие. В народните вярвания светецът е повелител на зимата, а Атанасов ден се нарича още среди зима, защото се смята, че от този ден студът плавно отстъпва. Според преданията, свети Антоний и свети Атанасий били братя-близнаци, майстори-ковачи и затова са покровители на ковашкия занаят. На празника се спазват различни поверия за предпазване от болести, а на трапезата задължително се слагат пита с мед. Имен ден празнуват Атанас, Наско, Атанаска, Настя, Нася.